Траурна агенция. Бизнес, който няма да фалира никога. Бизнес, който е изключително много печеливш и доскоро се занимавах основно само престъпници с него. Е бизнес, който никога няма да умре. За съжаление, винаги ще има клиенти. Какво направим? Живота е такъв. От живота никой жив не се е измъкнал. Какво ви трябва за да направите този бизнес? Естествено, трябва да ви катафалка. Това е специализиран автомобил. Той трябва да е регистриран в КАТ като такъв. Отделно в РЗИ. Продават се такива автомобили втора употреба по 10 на 1000 лева, което не мисля, че сумата е голяма и то в ефектно състояние изглеждат. Нищо са стари модели. Аз не мисля, че някой от роднините на починали човек го интересува с каква кола извозват починалия до гробища. Така че може като за начало да започне с някакви ефтини автомобили. Къде се подават документи за регистрация на тази траурна агенция? Подават се в гробищни паркове. Гробищни паркове, отивате там, подавате заявление за регистрация. Но нещо много важно, без което не може да подадете документите. Или вие, най-добре вие, трябва да имате специалност организатор на траурни обредни дейности. Има такива курсове, които може да изкарате. 1800 лева струват. Напишете в Google, веднага ще ви излезе. Има такива обучителни центрове, които предлагат такива курсове. Организатор на траурни обредни дейности. 1800 лева струва курсът. Трябва да сте наели помещение като офис на траурната агенция, като договор за наема трябва да е минимум 2 години и трябва да е заверен при нотариус. Значи наемате помещение за минимум 2 години или ваше лично помещение също става. Скарали курса, отивате в гробищни паркове, подавате заявление, заедно с това, че сте изкарали курса, с договора за наем, там с регистрация на фиксалното устройство, с документи за самата кола, което имате и подавате вече документите в гробищни паркове и чакате. Аз не искам да се занимавам с този бизнес, защото не мога да се представя на някое семейство, дето му починал, че той и аз ще почна да му предлагам тук ковчег, тук това и като знам, че изкарвам някакви пари, а има хора, които нямат пари, не могат да се позволят дори едно погребение. Просто аз не мога да го правя. Не осъждам хората, които се занимават с това нещо, защото все някой трябва да го прави. Аз направих едно проучване за търговската част, как се случва всичко, все пак как се изкарват парите, нали така. Как се развива целият бизнес в траурната агенция. Сега, на траурните агенции знам, че им е забранено да рекламират до болници. Там е забранено, защото реално там са бъдещите им клиенти, за съжаление. Обаче, какво може да направите вие? Наемате, според мен това ще е единствения разход като реклама. Наемате билборд на много централно място. Говорим, не са много централно място. Също мол. Даже може и също болница, доколкото знам, не е никакъв проблем. Но просто самата болница или в региона около болницата нямате право да рекламирате. Но ако е някъде до болница, примерно до Пирогов, някакъв билборд или на някакво много централно място. Говоря наистина много централно място, също мол на Витошка. В момента говоря за София основно. Вие във вашите региони, вашите градове, знаете къде са централните места. Наемате билборд и то билборд трябва да седи там постоянно. Билборда трябва да е някакси много да привлича вниманието, но да привлича вниманието с простота. Примерно червен фон. Червеният фон винаги се набива на очи, затова и казината, рекламите използват червения цвят. Червен цвят се набива на очи. Така че на червен фон просто са вашето име, примерно траурна агенция Елис Коляси и телефон. Това нещо няма как да не се набие на човек. Той минава всеки ден оттам, примерно отива дома, вижда го това нещо. Окей. След 2 месеца пак минава, пак го вижда. Не дай се Боже на този човек да му се наложи. Той ще знае къде има траурна агенция, на кой да се обади. Защото аз като водя пътя, аз не виждам никъде реклами на траурни агенции. По този начин, според мен, могат да се рекламират. Който, според мен, е точно подходящ начин за реклама. Така, но трябва целогодишно там да стои тази реклама. Ще си плащате. На месец различните билбордове са, може би, около 200 лева. Което не мисля, че е много. Така. Откъде взимате ковчези, такива неща, плочи. Това е много лесно. Свързвате се с хора, с фирми, които произвеждат ковчези, които произвеждат надгробни плочи. Вие просто взимате от тях каталог, свързвате се с тях, обяснявате им, че сте траурна агенция и им казвате така и така, трябва ми каталог на вашите продукти, които вие произвеждате и на какви цени вие може да ми ги давате. Примерно този ковчег ми го дават на 50 лева, това на 100 лева, това на 150 и в този каталог вие се слагате и надценката. Примерно те ви го дават на 100 лева този модел, вие се опише 150. Другия на 200, 250. Това е. Не е нужно да купувате ковчези, да ги съхранявате, не е нужно да имате плочи и така. Другото, което е.
Примерно една кремация струва около 1000 и нещо. Отворете сайтовете на другите траурни агенции. Трябва все пак, като искате да занимавате с такъв бизнес, трябва да видите и конкурентите. Отворете сайтовете на другите траурни агенции, вижте, че една кремация е около 1000 и нещо. Обаче, в гробищни паркове, което е общинско предприятие, което ви дава и лиценза за да работите, една кремация там е около 750-800 лева. Какво реално значи правят всички траурни агенции, какво ще правите и вие? Идва някой човек, иска да кремира своя роднина, реално просто посредничите. Взимате парите от клиента, така да го кажем, със съжаление. Примерно взимате 1200 лева, а на гробищни паркове плащате 800 лева за кремация. Вие организирате кремацията, закарвате от там самия покойник, плащате на гробищни паркове 800 лева, а вие преди това сте взели, да кажем, 1200 лева от клиента. Така се случва абсолютно всичко. Отворете гробищни паркове, сайта им има раздел цени, вижте ги цените, отворете сайта и на другите траурни агенции. Те реално просто слагат някаква наценка за всяка една услуга, която реално извършва гробищни паркове. Включително там миене на покойника, гримиране на покойника, обличане на покойника, всяко едно нещо, тази гробищни паркове, което е общинско предприятие, го извършва това нещо. Вие просто давате, примерно, на гробищни паркове хикс пари, а от клиентите взимате, естествено, повече пари. Това е реално, вие няма да правите нищо. Всичко го прави гробищни паркове. С усмивка го казвам, но за съжаление такъв е бизнес. Ами това е. Мисля, че ви дадах добра насока, за да развиете бизнеса си.